мъжките кръгове ги водя по много ритуален начин. Това също според мен е важно да го кажа. Аз прекарах 3 години с така хора, които следват начина на живот на Лакота и техните ритуали. И всеки понеделник имахме кръг. Всички членове на индианската ложа бяха мъже, т.е. нашия кръг, без да е нарочно, беше мъжки кръг всеки път. И се отваряше по изключително ритуален начин, което значи, че всеки един беше окаден с салвия, преди да влезем в кръга. След това сядахме по точно определен начин, да имитираме се едно сме в типи, но не бяхме в офис на столове. И тази салвия се оставаше в центъра на кръга, която символизира огъня. И се пее една специална песен, която е песента на 4 посоки, за да отвори едно енергийно пространство, и след това се споделяше, като се споделя с една пръчка, която се нарича говорещата пръчка или talking stick, и който държи пръчката говори, другите слушат, което е доста различно от това просто да се съберем и всеки да се надвиква и да говори, нали, много е различно да се изслушваме.